Моят баща е преподавател в Русенския университет. Той ми е казвал, че в нашия университет учат умни и мотивирани студенти, които знаят как да постигат целите си. Те имат разнообразни интереси и не само постигат висок успех в следването си, но и обичат да спортуват и да се забавляват. Радвам се, че в моя град има толкова добър университет, който предлага на студентите много възможности.